Да. Идвам веднага. Под дяволите всички проблеми ни намират. Ти си виновен, нали знаеш? Ако поне веднъж беше отвърнал на усилията, които вложих в теб, щяхме да сме си тръгнали от тук отдавна. А заради теб се занимавам с глупости тук. На теб пък какъв ти е проблемът? Защо не мога да те запаля? Защо не мога да те разбера? Хайде, скъпа. Алас, какво се беше забило в кръка ми? Дали е нещо раздясало? Това ли беше? Алас, намерих я. Мисля, че намерих липсващата част. Това ли е? Ако е тя, ще ми видиш гърба. Хайде, скъпа. Хайде, хайде. Хайде, скъпа. Алас, дали е това? Алас, погледни! Запали! Алас, чуваш ли? Знаеш ли какъв е този звук? Това е звукът на свободата на брат ти. Свърши се! Сега никой не може да ни спре. Този пак реве като мечка. За какво си толкова щастлив? Круша ли намери или какво? Кълна се, успяхме! Чудесно! Радвам се, че се отървахме от теб. Най-накрая. Тишина. Само това искам. Отвори! Вече ми лазиш по нервите. Махай се! Притеснявах се за теб. Знаеш ли, права си. Какво ме интересува? Сама си го причини. А аз се чувствам виновен. Дори дойдох тук да ти се извиня като идиот. И продължаваш да се заяждаш. Човече, просто изчезни. Ще изчезна така или иначе. Ще изчезна заради теб, знаеш ли? Защото ако не ме беше подлудила, нямаше да намеря болта, който търся от месеци, така че... Oh dear, my small business owning friend. You never grow good business with bad website. I know, but it's really hard. Do not do the despairing. Try Ionos. Let clever thinking AI build you a smart-looking professional website that is optimized for mobile in no time. And use its many tools to get your business growing super quick. Nice. No, my darlings, this is nice. Try Ionos, your digital partner at ionos.co.uk. Oh dear, my small business owning friend. You never grow good business with bad website. I know, but it's really hard. Do not do the despairing. Try Ionos. Let clever thinking AI build you a smart-looking professional website that is optimized for mobile in no time. And use its many tools to get your business growing super quick. Nice. No, my darlings, this is nice. Try Ionos, your digital partner at ionos.co.uk. Така че забрави за извинението. Дължа ти огромно благодаря. Сериозно.
Двигателят ми запали благодарение на теб. Върни ми го. Какво да ти върна? Не разбирам какво да ти върна. Върни ми болта. Вече го сложих. И защо да е твой? Не ме интересува. Извади го. Абсурд. Знаеш ли колко време го търся? Ако си го намерил до караваната ми, мое. Върни го. Ти си голяма беля. Дойде, обра караваната ми, виеш като мечка, а аз съм беля, така ли? Върни го. Ти не си нормална. Добре. Разбирам. Ще ти платя. Съгласна съм. Хайде. Да ти платя. Да, хайде. Аз съм глупакът. Как щеше да разбереш, ако не ти бях казал? Дойдох и ти казах като идиот. Хайде. Добре, ето. Въпреки, че този болт не струва и 100 лири, но както и да е. Ще полудея. Глупак. Не, от сега нататък нищо вече не може да ме ядоса. Ти и аз сме скъпа, ти и аз. Ще пътуваме по света заедно. Моля. Благодаря. Благодаря. Какво е станало тук? Кажете, госпожо, кого търсите? Прибирам се. Аз съм Неслихан. Ей, Аз живея тук, Неслихан. момент, госпожо. Какъв момент? Наистина ли са пръскали къщата? Не, какво пръскане? Така я предполагах. Няма пръскане. Очевидно сте нов и не ме познавате. Бихте ли се обадили на Осман, моля? Няма такъв, госпожо. Очевидно сте сбъркали адреса. Не съм сбъркала адреса. Да не съм сенилна. Това е наследственият дом на рода Сойсалан. Мръднете се. Госпожо, може би сте бившият собственик. Сега е на Фебзи Сюрменели. На кого? Фебзи Сюрменели. Продали се. Продали са къщата ми. Продали се. Oh dear, my small business owning friend. You never grow good business with bad website. I know, but it's really hard. Do not do the despairing. Try Ionos. Let clever thinking AI build you a smart-looking professional website that is optimized for mobile in no time. And use its many tools to get your business growing super quick. Nice. No, my darlings, this is nice. Try Ionos, your digital partner at ionos.co.uk. Oh dear, my small business owning friend. You never grow good business with bad website. I know, but it's really hard. Do not do the despairing. Try Ionos. Let clever thinking AI build you a smart-looking professional website that is optimized for mobile in no time. And use its many tools to get your business growing super quick. Nice. No, my darlings, this is nice. Try Ionos, your digital partner at ionos.co.uk.
Госпожо Ханде, добре дошла. Дано не сте чакали дълго. Какво се е случило с ръката ви? Лека злополука, нищо особено. Ако имате нужда от нещо, знаете, че нашата болница винаги на ваше разположение. Благодаря, но съм дошла тук по друга причина. Каквато и да е причината, искам да знаете, че много се радвам да ви видя тук. Обмислих предложението ви, господин Серхан. Процентът на партньорство, който предложихте, и сумата на плащането не ме устройват. Вече ми казахте това в деня, в който дойдох при вас. Не съм приключила, господин Серхан. Ще купя акциите ви. Но всичките. Не разбирам. Значи, искате да купите всички акции, така ли? Да. 20 милиона долара за всички акции. Уви, не съм обмислял да продам всичките си акции, но дори и да бях, предложението ви е нелепо. Предвид бързо падащите цени на акциите на болницата ви през последните години, мисля, че е доста добра оферта. Значи знаете годишния ни оборот, така ли? Болницата струва поне 30 милиона долара. Преди да. Но вече не. Освен това, не мисля, че сте намерили партньор. Аз предлагам да купя всичките ви акции. Бихте могли да помислите още няколко дни. Нямам за какво да мисля. Добре. Направих предложението си. Решението е ваше. Знаете къде да ме намерите, ако размислите. Благодаря ви много. Но не мога да приема. Загубихте си времето, идвайки тук. Ще запазя 50% от акциите и ръководството на болницата. Само при това условие мога да приема. Това е последното ми предложение. Какво става тук? Защо табелите са отвън? Добре дошли, госпожо Неслихан. Чакам, отговорете ми. Къде е професор Гювен? Той не работи вече тук, госпожо Неслихан. Как така не работи тук? Какво става? Някой ще ми обясни ли? Мисля, че е по-добре някой от ръководството да ви обясни. Моля, уведомете някого. Добре. Лъжат ме от самото начало. Усетих, че нещо не е наред. О, Боже, запази разсъдъка ми. Серхан? Какво правиш тук? Неслихан. Неслихан, да. Какво правиш тук? Господин Серхан, ще ви оставя насаме. Съжалявам. Нека кажем, че това е стар семейен въпрос. Ти какво правиш тук? Да кажем, че е стар семейен въпрос.
Какво правиш? Решил си да събереш около себе си старите врагове на Сойсалан? Съвсем не. Има неща, които не знаеш. Наясно съм. Има неща, които не знам. И чакам ти да ми ги кажеш. Какво правиш? Защо си тук? Защото това място е мое. И понеже тази болница е моя, аз би трябвало да попитам. Ти какво правиш тук? Какво правя аз тук? Казваш, че мястото е твое. Ах, тези деца. Значи още не са ти казали, Какво? че са ми предали болницата. Те са ти предали болницата. Всичко, което притежаваш. Виж какво е това. Сойсалан си отива. Фамилията на баща ти, която той не спираше да хвали, е изгорена, свършена. В замяна на какво? Серхан. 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 В замяна на какво? Какво направи, за да получиш всичко това? Аз не направих нищо. Ти го направи. Това е цената за всичко, на което ме подложи. Всичко, което преживя. So you are a professional plumber, yes? But do you have professional website? Not so much. Try Ionos. Its turbocharged AI power works super fast to bring your WordPress website to life and deliver top-of-the-draw results every time. And its clever auto updates do all the hard work of maintaining your site, so you can get on with maintaining your business. How's that for nice? Try Ionos, your digital partner at ionos.co.uk. Живяхме. Е по твоя вина. Ти разби семейството ми. Ако не беше довела онзи ама, нали? Ако не беше търсила възможност да се хвърлиш в обятията на старата си любов, сега можехме да сме щастливо семейство с децата си. Еджен можеше да е жива. Не дей. Никога повече не споменава името й. Ти не си баща. Само се утешаваш с тези думи. Никой не ти вярва. След всичко, което се случи, не поемаш отговорност за нищо, нали? За нищо. Изобщо не бяхме щастливи. Имаше помийна яма под щастливите ни моменти. Ти ни завлече всички в собствената си помийна яма, мен и децата ти. За щастие, баща им все още може да ги извади от тази яма. Защото всичко, което е принадлежало на майка им, сега е мое. Серхан? Серхан! Заплашил си ги с мен, нали? Оттеглил си обвиненията си в замяна на това. Колко бях глупава. Как можах да ти повярвам? Мислех, че съжаляваш. Мислех, че е останала мъничко доброта в теб. Че има човечност в теб. Но ти нямаш нищо общо с човечеството. Какво трябваше да направя? Да си затворя очите, докато онзи Гювен и синът му печелиха от богатството на децата ми? Трябваше да изоставя децата си ли? Това богатство принадлежи на децата ми. Само на децата ми.
само на моите деца. Аз мислех само за децата си. Всичко, което съм направил, е било за тях. Въпреки, че те все още не са го проумяли. Мислиш само за децата си. Ако мислеше за тях, те щяха да имат къде да живеят сега. Нямаше да продадеш къщата им веднага, щом прехвърлиш всичко на себе си. Ти си недостоен баща. Спри да се криеш за децата си. Страдаш много. И не можеш да го приемеш, виждам. Моят съвет към теб е да се изправиш пред тази реалност възможно най-скоро. Ти загуби Неслихан. Сега ще те попитам учтиво. Би ли напуснала болницата? Децата ти никога няма да те обичат. Дори и да искат, вече няма да те обичат. Защото уби дъщеря ни със собствената си отрова. Мъкни. Защото ти уби сестра им. This is what university should be. In this place, A hub a home with a vibe that's our own, Iconic architecture. in acres of beautiful parkland. And when you're here, You'll feel the unique mix. This is where it all comes together. With Lewitt audio gear, I can record and focus on what I do, while Lewitt takes care of all the rest. I can sound great not only in the studio though. Wow, that was intense, Lewitt. But also ensure that absolutely everything goes smooth when I perform on the stage. And apart from that, I can create engaging content that stands out. It's almost like I don't have to do anything, but just relax and enjoy. Thanks, Lewitt. You're the best. Lewitt, audio gear for better sound. Hi, it's me again. You can check out all of our microphones, audio interfaces, as well as software on our website, lewittaudio.com. Be it for recording, content, or live, you will sound better with Lewitt. Ти си детеубиец. Така че в края на краищата, тук има само един загубил. И това си ти, Серхан Такладжа. Замълчи, Неслихан. Замълчи. Ще умра. Кълна се, ти си най-красивата булка, която съм виждала, мамо. Как е? Харесва ли ти? Благодаря ти, много ми харесва. Струва ми се, че ружът е прекалено блед. Чакай малко. Ръката ти трепери. Просто се вълнувам. Това е, мамо. Не е лесно. Все пак мама се жени.
И се потеше, когато пристигна. Ами, тук е топло, мамо. Не е от мен. Чегла. Мамо, нищо ми няма. Виж, добре съм. Щастлива съм, спокойна съм. Опитай да бъдеш малко като мен. Наслади се на този ден, става ли? Погледни си гримът. Прекрасно. Аз. Татко, Браво на теб. Вие ли доведохте майка си тук? Къде е тя? Вътре ли е? да, так му щяхме да говорим с нея. Какво щяхте? Да говорим с нея. Да говорите с нея. Тук. Това ли е мястото да говорите? Да ме подлудите ли искате? Просто се успокой. Ще говорим с мама. Ще й кажем истината и тя ще излезе през тази врата и пак ще ти каже да. Дори да научи истината, това няма как да промени чувствата й към теб. Нека майка ти да реши. Ето, всичко свърши. Неслихан, ужасно съжалявам. Сега не е нито времето, нито мястото, но трябва да поговорим. Да, права си. Има нещо, което крием от теб. Мамо, къщата беше продадена. Измисляхме си оправдания, защото At Vistaprint, we print just about everything possible. Stickers with your logo, branded signage, or even 200 t-shirts with your face on. We're in. With our decades of know-how, we're ready to bring your ideas to life. Vistaprint. Print your possible at vistaprint.co.uk. At Vistaprint, we print just about everything possible. Stickers with your logo, branded signage, or even 200 t-shirts with your face on. We're in. With our decades of know-how, we're ready to bring your ideas to life. Vistaprint. Print your possible at vistaprint.co.uk. защото не знаехме как да ти кажем. Акциите от болницата, от компанията и тя ги раздадохме. Както се досещаш, от парите ни не остана нищичко. Нула. Татко поиска всичко от нас в замяна на твоята свобода. Децата постъпиха правилно. Искаха да те защитят, да те спасят. Аз не можах да го направя, но те... Моля те, не им се сърди. Ядосана съм. Ето. Много съм ви ядосана. Наистина много. Но не защото сте продали къщата, загубили болницата или останали без пари. А защото сте мислили, че ще се разстроя, ако го чуя. Защото сте мислили, че ценя тези неща повече. Вие сте с мен, здрави сте, добре сте. Сега сме заедно. Това е най-важното. Глупачета. Много ви обичам. Много ви обичам. Обичам ви. Разбира се, щях да съм още по-щастлива, ако спрете да се карате, но това е отделен въпрос. А сега се махайте от тук. Хайде. Значи ще се ожените, а? Тръгвай. Ама, че си. Казах ти, че трябваше да й кажем. Разбра за болницата, нали? Да.
Когато отидох, сваляха табелите. Не можех да разбера какво се случва. Попитах за теб. И ти казаха, че вече не работя в тази болница. Че ми е отнет лицензът. Че вече не практикувам медицина. Че съм таксиметров шофьор. Ти си таксиметров шофьор? Да. Всъщност не си намерил лоша професия. Реши проблема с хващането на такси. Въпреки, че беше малко труден преходът от операции към шофиране на такси. Сигурно. Гювен, моля те, не бъди несправедлив към себе си. Не го причинявай на себе си, на мен, на нас. Обичам те. Обичам този мъж, който стои пред мен по всякакъв начин. Когато си силен, когато си слаб. В болест, в здраве. В добри времена, в лоши времена. Искам да бъда до теб във всяко едно отношение. Искам да остарея с теб. Да те сглобя, когато си счупен. Да те изправя, когато паднеш. At Vistaprint, we print just about everything possible. Stickers with your logo, branded signage, or even 200 t-shirts with your face on. We're in. With our decades of know-how, we're ready to bring your ideas to life. Vistaprint. Print your possible at vistaprint.co.uk. At Vistaprint, we print just about everything possible. Stickers with your logo, branded signage, or even 200 t-shirts with your face on. We're in. With our decades of know-how, we're ready to bring your ideas to life. Vistaprint. Print your possible at vistaprint.co.uk. Но разбира се, трябва да ми го позволиш. Ще ми го позволиш ли? Ела. Каква жена си ти? Така ми олекна, че и казахме истината. Трябваше да го направим от самото начало. Братко, брат ти си тръгва, след като казахме на мама. Погледни ме. Тъжен си, че заминавам ли? Каква ме интересува? Ходи където искаш. Ама, че си безсърдечен негодник. Но като ме няма, много ще ти липсвам. Да, много ще ми освободиш място в караваната. Може ли да има място, ако ти живееш в нея? Като няма кой да оправя след теб, дори магаре ще се изгуби в тази каравана. Хайде, мама ни вика. Ставай.
е да се сбогуваме, нали? Пази се. Пътищата са мои. Твои са. Живей така, както ще си щастлив. Не бързай. Не препускай през опасни места. И моля те, не заспи. Ако говориш с си, обади ми се. Ясно? Пази се. Много ви обичам. И ние те. И ние. Обаждай се. Този или този? Кой искаш? Виж, мъкни ръката. Добре, ела да си играеш. Ела. Да, скъпи. Мамо, в Истанбул съм. Мога ли да се прибера? Какво си направила? Ще съм ти благодарна, ако си мериш приказките около Емир. Купила си акциите. Адвокатите си започнали процедурата. Какво се опитваш да постигнеш? Знам какво правя. Не знаеш, Ханде. Не мислиш трезво. Колкото повече проблеми решавам, толкова повече не създаваш. Снощи... Не повдигай темата. Как ти хрумна да купуваш в болницата? Какво печелиш, като отваряш стари рани? Просто затвори тази тема. Не се меси. Имам нещо предвид. Това, което правиш, ще ни докара само ядове. Играеш си с огъня. Ако се изгоря, ще се изгоря. Взех решение. Ако огънят се разпространи, ще изгори всички ни. Миличък? Детето ми. Ела, любов моя. Той тръгна ли? Само едно не разбирам. Работя известно време, а после не знам какво се случва, но се разваля. Не мога да го разбера. Алас, намерих я.
Мисля, че намерих липсващата част. Това ли е? Ако е тя, ще ми видиш гърба. Хайде, скъпа. Алас? Дали е това? Алас, погледни. Запали. Алас, чуваш ли това? Знаеш ли какъв е този звук? Това е звукът на свободата на брат ти. Чудесно! Радвам се, че се отървахме от теб. Ох, Алас. Проклет да си. Я ме погледни. На мен ли говориш? Има ли някой друг? Виждаш ли тази граница? От сега нататък не можеш да я преминаваш. Какво е това? Можеше да поставиш охрана. Охрана. Ще го направя, ако се наложи. Все пак сме в гората. Има диви свине, мечки. Не виждам нищо по-диво от теб тук. Но не се тревожи. И да исках, няма да я премина повече. Тръгвам си. Наистина ли? Хороскопът ми каза, че ще получа прекрасни новини тази седмица. Много съм щастлива. Няма да се върнеш, нали? Защото отивам да празнувам. Приятно прекарване. Заминавам за винаги. Супер! Дано да не се видим никога повече. Дано не се видим. Благодаря. Хей! Лут ли си? Чичо, дай едно кюфте. За мен 4.
Добре. За мен 3. Братко, добре ли си? Братко? Ей, какво става, момче? Стегни се, Алас. Полудяваш. Вода. Дай ми нещо за пиене. Затворено е, братко. Отворено е. Ние отворихме. Какво става? Подавайте. Мухитин Ахмед. Отдръпни се. Тук има нещо мое. Ще си го взема и си тръгвам. Това заложна къща ли е? Изчезвай. Ела тук, момиче. Какво става? Пусти ме! Ела тук. Пусти ме! Хайде! Вървията, ние ще се оправим. Това ли търсиш?